В Волсбург на Данте отново. Добро включване на Бернат в атака. Добро центриране, възможност за Мюлер! Уникално спасяване на Бернт Лено. Ето как... Ето го центрирането, тук има сигнал на арбитъра. Преди топката да влезе в мрежата се чу сигнала на Филип Цвайер. Робърт Левандовски бе човек, който прати топката в мрежата, но гола няма да бъде зачетен. Защо? Ето тук е избутал с ръка. Избутал е с ръка Омер Топрак. Да видим движението му още веднъж. Следете ръцете на Левандовски. Ето го избутването. Може би не чак толкова силно, колкото не бе достатъчно добър. Попадна в тялото на вратаря на баварците. Филип Лам. Сега възможност за Робърт Левандовски. Ново спасяване. Този път Бернт Лено. Поздравление за двамата вратари. Намесиха се в ключови моменти в този двубой. И ако при Нойер ставаше дума по-скоро за позициониране, тук при Бернт Лено ставаше дума за реакция. Белараби трябваше да плъзне топката по земята. Много често Нойер, когато излиза. Цвайер започва да се опитва да успокоява обстановката на игрището. Алонсо центрира този път към далечната града. Пак сигнал на арбитъра. Много агресивни във въздуха са гостите. Тук Ларс Бендер се сблъска с Томас Мюлер. Тук Робърт Левандовски пак използва ръцете си. Ето го изблъскването. Двамата с Хилбърт се държаха почти през цялото време. Сега Левандовски игра с топката. Пападополос с първото си изчистване. Бернт Лено лови. Мюлер задържа. Рафиня. Центриране! Какво направи Марио Гьотце? То е съзнанието на съдията, защото в противен случай ситуацията също може да стане сложна. Нещо стана обаче между играчите на полето. Нервите взеха превес. Защо? Играчите на Леверкузен са бесни, защото сцепениците им от Байерн не извадиха топката извън чертанията на терена, за да между Гвардиола и Спахич. Жълт картон на Мюлер и на Пападополос. На крилото. Това е Брандт. Удар на Юлиан Брандт и топката отново е фаут. Това бе чудесна възможност за Леверкузен отново да вкара. И то в ключов момент от двубоя. Дърмич се обърна добре. Сервира топката на пътя на Брандт. И тук виждате как не се справи Брандт с... Ще е интересно и на коя врата ще се изпълняват дуспите. Феновете на Леверкузен скандират Лено, Лено, Лено. Томас Мюлер е първи. Лено иска топката да бъде поставена на точно определено място. Очевиден е стремежа да изнерви Мюлер. Първа дуспа. Гол.
0-1. Томас Мюлер от първата секунда бе изключително уверен в изпълнението си. Много интересно, през цялото време гледаше къде е вратаря, в нито един момент не погледна топката, вижте. Това е нещо, което наистина е важно. Изключително уверен в начина, по който отиграва положението Томас Мюлер. В нито един момент от засилката не гледаше топката. Сега Дърмич. Първа дуспа за Леверкузен. Нойер е вътре във вратата. И Нойер спасява! Когато се стигне до това вратарят и да решава нещата, Байерн пак има предимство. Просто Мануел Нойер е страхотен. При това тук дори не му бе необходимо да излиза пред гол линията. Следващия изпълнител е Левандовски. Левандовски сигнал от арбитъра. О, много стабилно изпълнение. 0-2. Баварците вече с добро предимство. Това е Гвардиола. Имам съмнение, че гледа дуспите. Ларс Бендер. Много точен. Леверкузен вкарва първата си дуспа. И отново възгласи Лено, Лено, Лено. Чаби Алонсо. Алонсо е печелил купата в Испания и в Англия. Сега иска да я спечели и в Германия. Да видим изпълнението му. Един от техничните играчи. Никакъв проблем. Прати в грешния ъгъл. Бернт Лено. Сериозно предимство вече има Байерн, но до края остават две дуспи. Гонзало Кастро е за топката. И той бележи. Резултата става 2-3. Кой е следващия изпълнител за Байерн? Дори да бъде вкарана тази дуспа от баварците, ще бъде изпълнявана и следваща от Леверкузен. Марио Гьоце. О! Това е гол, но Бернт Лено буквално докосна топката. И тук вече, ако играчите на Леверкузен пропуснат, това означава, че Байерн ще бъде на полуфинал. Кой ще поеме отговорността? Чалханоглу. Той влезе като резерва. Той пропусна в Мадрид. Сега трябва да вкара, за да запази Байер в турнира и го прави.
решителната дуспа за Байерн. Нойер свърши своята работа в началото, спасявайки дуспата на Дърбич. Сега въпросът е кой от баварците ще завърши изпълненията. Тиаго е човека, който е призван да прати Байерн на полуфинал. Почти година извън игра с контузия. Тиаго срещу Бернт Лено. Това е гол и Байерн е на полуфинал. Баварците показаха търпение и в крайна сметка при изпълнението на дуспите един спасен удар от страна на Мануел Нойер свърши работа, защото останалите изпълнители бяха точни. 5 вкарани дуспи за баварците и те са на полуфинал. Бернт Лено не е доволен, но в крайна сметка Леверкузен игра добре, успя да удържи Байерн. Един отбор, който се слави със страхотната си атака, но в крайна сметка се оказа на губещата страна след изпълнението на дуспите. Байерн ще бъде на полуфинал.